професор Михайлов. Благодаря ви, господин председател. Аз имам доста малко време от вече така изказали се преди мен колеги от групата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми колеги, аз смятам, че днешният ден е изключително сериозен по отношение на вниманието на колегите от уважаваната аудитория към този дебат, тъй като той касае бъдещето на страната като цяло. Аз внимателно се запознах с проекта на Министерския съвет за средносрочни и краткосрочни промени в областта на демографската политика и той е написан доста професионално. Само ще си позволя тук, във ваше присъствие, да цитирам една мисъл, която много ме обезпокои и тя е на страница 78. Тя звучи буквално така. Намаляването и застаряването на населението се очертава като дълготраен и необратим социален процес в България. Тук прекъсвам цитирането и отивам няколко реда по-надолу. Обществото следва да бъде подготвено да приеме намаляването и застаряването на населението като неизбежна даденост. Край на цитата. Сега, ако в един проект на Министерския съвет се предлага подобна констатация, след многото аргументирани от двете страни на залата предложения и така тревоги, които бяха изказани във връзка с демографската ситуация в България, аз мисля, че тук имаме едно противоречие в този документ, който с усилието на всички парламентарни групи и на Министерския съвет трябва да бъде сериозно преосмислен като извод и действително променен. И понеже има много малко време, бих се обърнал само към проблемите на здравеопазването и без да ги, така да се каже, сканирам, мога само да споделя, че в нито един показател от тези, по които се отчита ефективността на здравеопазването, като започнем с обща смъртност, коефициент на ранна смъртност, детска смъртност, перинатална смъртност и данни за репродуктивност на населението, ние, независимо, че подобряваме своите показатели през последните 10 години, което е съвсем нормално за страна, която е членка на Европейския съюз, оставаме все още на много-много далечно ниво от това на средноевропейският гражданин. Това си личи и независимо от така поднесените през последните 24 часа данни за увеличаване на средната продължителност на живота на населението в България, тя изостава средно с 4 години от тази в Европейския съюз. И за да не влизам в другите проблеми на образованието, което е много сериозен проблем, в доклада, в проекта, който е подготвен от Министерския съвет, много добре се представят някои от тревожните тенденции и особено сред ромското население, където над 2/3 от населението между 16 и 24 години нито работи, нито желая да работи, нито желая да бъде обучавано. Аз бих си позволил да поискам от вас най-любезно да чуя вашето мнение, тъй като представения ни отчет преди месец, може би месец и нещо, за интеграцията на ромското население в България, по моя скромна преценка като лекар и като народен представител, беше незадоволителен като резултати. Какво е вашето мнение за тази програма, която е от едно много сериозно значение, при положение, че ромското население представлява 10% в момента, а тенденциите, които очертаха сполучливо колегите, изказвали се преди мен, говорят, че цялата вътрешна структура на населението през следващите 15 години ще бъде сериозно променена. Благодаря ви.